Направих си един кръст и той се разделя на 4 квадратчета, на 4 квадрата. И вижте то хубаво, че е кръст, нали? 4 квадрата. И първият квадрат го кръстих покаяние. Вторият квадрат – молба. Третия – воюване. И четвъртия – изповед на вяра. Така. И това е една молитва. Четири фази на молитвата. Можем да минем през тия четири фази на молитвата. Не е задължително да са само тези. Вие можете някакви други, както ви води Господ да го направите. Според Римляните 8.26 всъщност, се казва, че не знаем да се молим както трябва. Духът на Бога обаче ни помага в нашата немощ да се молим, защото ние не знаем как да се молим. Имаме нужда от помощник в молитвата. Имаме нужда от водач в молитвата. Така че като започнем молитвата, трябва да си дадеме тази сметка, да си дадеме равносметка. По-тъмен, по-добре. Благодаря ти. Ето тук е капачката. Благодаря ти. Така че, ето ги тези четири фази и започваме с това. Казах ви стиха, който е в Римляни 8.26. Основен стих в молитвата. Имаме нужда от помощник. Господи, дай ми помощника Святия Дух да ми помага. Святи Душе, помагай ми в моята молитва. Помагай ми, защото и аз дори докато се моля, вие може да се молите. Докато се моля, вие може да се молите. Това е много важно. Ако има някой, който да води молитвата, може да се молим заедно. Нека да кажем, Святи Душе, помагай ми в молитвата. Ето, амин. Ето една молитва направихме, слава на Бога. Една молитва, вижте, не е толкова дълга. Елисей каза, Господи, отвори им очите и Господ ги отвори, нали? Така че може да е много кратка. Молитвата важно е да се вяра. Значи Римляни 8.26, виждате, е ръководството на Святия Дух в тази молитва. И сега вече се помолихме, поканихме го Святия Дух и той вече ни ръководи в молитвата, нали? И започваме нататъка. Тази, така да кажа, част, първата част, която е покаянието, я разделям на няколко части. Изповед. Само, че не изповед на вяра, а на грехове. Изповед на грехове. Преди малко пастиря, като се молеше, той говори за това, че ни трябва да простиме на другите и така нататък. Така че второто нещо, което е прошка. Ако имаме нещо против някого. Прошка. Нали? И разбира се, може да има трета част, която да бъде решение. Защото знаете, че покаянието е решение. Много пъти в молитвите се изпуска изповедта на греховете. Обаче Исаия 55 казва, че вашите грехове са ви отлъчили от вашия Бог. Така че е много важно да започнем молитвата си с изповед на грях. Грехът може да бъде в делата, може да бъде в думите, може да бъде в мислите. Например, в къщи си се развикал на някой близък човек. И ето ти го греха. Може да се оправдаваш всякакъв си грях. Си в грях, нали? Или пък в мислите си, с очите си, нещо гледаш, дет не трябва да го гледаш. Значи трябва да има изповед на греха. Защото грехът, докато не се изповяда, не се прощава, нали?
Изповядания грех се прощава, но не изповядания не се прощава. Даже тук може да сложим още един стих. Тук два стиха можем да сложим в тази връзка. Първо Йоан 1:9 и притчи 28:13, които са много важни стихове. Първо Йоан 1:9, всеки го знае, ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. После казва, ако кажем, че нямаме грях, лъжим и истината не е в нас. Нали? Притча 28:13 казва, че който крие греха си, няма да успее. Ето ви една причина, поради която някои дори ходят на църква и не успяват в живота си. Не успяват в живота си, поради това, че крият греха си. Крият го от себе си, крият го от Бога, крият го от другите, от всички го крият, обаче от Бога не можеш да го скриеш. Така че трябва грехът да се изповяда. Обаче вижте какво казва. Който крие греха си, няма да успее. Значи има хора, които не успяват поради липса на изповед на греха. Но после казва, който го изповяда и го остави, ще намери милост. По кого? Бога. Значи, който го изповяда и го остави. Две части. Сега знаете, нашата православна църква, гледам католическата църква, имат силна традиция в областта на изповедта на грехове. Което е добре, слава на Бога, обаче след това какво следва? И го остави. Това е покаянието. Да се обърнеш. Да го оставиш греха. Затова 1 Йоан 1:9 ни казва, че ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен първо да ни прости греховете. И второ, да ни очисти от всяка неправда. Защо са две части? Значи много християни стигат само до първата част. Да ни прости греховете, точка. Обаче това не е всичко. И да ни очисти от всяка неправда. Това означава не само да ни очисти от греха, но да ни очисти от практикуването на греха. Тоест да ни освободи от неправедния начин на живот. Защото знаете ли колко хора ходят на църква и живеят неправедно? И ми пишат писма. Искат да се освободят. Някои искат и не могат. Или искат и не знаят. Искат, не намират сили. Обаче Исус казва, че кръвта му има сила, нали? Йоан, откровение на Йоан, 1 глава 5 стих, развързал ни от греховете чрез кръвта си. Като ни е развързал, не сме вързани, нали? Той победи греха, нали така? След като е победил греха заради нас, грехът е победен и няма да ни владее, казва Библията. Така че не е нормално състоянието на християните да бъдат владяни от какъвто ще да е грях. Християнина трябва да е свободен. Как може да освободиш някой, ако си вързан? Една от причините е липса на свобода. Свобода от грях, разбира се, и свобода от нечисти духове. Те са свързани. Защото, за какво е толкова важна тая първата част, която я нарекохме покаяние, нали така? Молитвата трябва да има в себе си покаяние. Аз не го слагам само като изповед на грях. Първоначално бях го написал изповед на грях. Но изповед на грях не е достатъчно. Трябва да има решение. Нека кажем думата решение. Значи трябва да има решение. Аз решавам да оставя грех. Боже, сила нямам. Но аз решавам. Имам свободна воля. Аз решавам. Господи, дай ми сила. И Господ ти дава силата, но ти взимаш решението. От нас решението, от Него силата. Защо е толкова важно? Защото Исаия, ако погледнете Исаия, аз не пиша толкова красиво, като гледам. Исаия 59-та глава, точно така. 59-та глава, 1 и 2 стих, ако погледнете. Исаия 59, 1 и 2 стих.
ще забележите, че там се казва: нима, казва Господ, ни е отъпяло ухото, че да не чува. Нима се е скъсила ръката ми да не може да спасява. Не. Обаче вашите грехове са ви отлъчили от мене. Значи виждате, че грехът е от стена между нас и Бога. И когато се стане в молитва, ние трябва да се справим първо с Него. Тази първа част е справяне с греха. Да се отмахне. Слава на Бога за кръвта на Исус. Слава на Бога за това, че ние можем да се освободиме чрез, както казах, изповед на греховете. Можем да се освободим от този грях и да влезем в присъствието на Бога и да се молим. Така. Обаче грехът е всъщност точката на контакт между нас и дявола. Дявола се закача за нас посредством греховете. Той ни връзва посредством греховете. Грехът се явява като отворената врата за действието на Сатана в живота ни. И много пъти става въпрос за това: брате, като се гонят демони, трябва ли си затваряме очите или да ги отваряме? Те демоните се боят от нашите очи. Аз никога не съм видял някой демон да иска да ме гледа в очите, като го гоня. Всички искат да затварят очите. Защото се страхуват, защото кой гледа отвътре? Нашето тяло е къща, от която гледа кой? Знаеш как го е страх от него? Не ще да гледа. Не така прави. Не ще да гледа. Обаче християните се страхуват. Защо? Не от това се трябва да се страхуват. Трябва да се страхуват от греховете си. Защото именно тия грехове отварят вратата. Дявола не минава през очите, той минава през греховете. Това е отворената врата за него. Така че той се закача с нашите пороци, нашите, как да кажа, вредни, лоши навици. Чрез тях се закача. И като се закача, ни връзва с едни въжета и вериги и почва да ни дърпа. И когато си вързан, ти искаш да вървиш напред. Ти искаш да вървиш напред, обаче той те дърпа назад. Ти искаш да вървиш напред, той те дърпа. И се въртиш какво? Като едно вързано магаре, се въртиш на едно и също място, защото има едно въже, което те държи. Това е една от причините много хора да не напредват. Значи, покаянието в молитвата трябва да присъства. Казахме изповядване на греховете. После решението, ви казах. Трябва да се вземе решение. Не казвам, че е лесно, може да не стане от първия път, но ако си решил, както казват англичаните, determined, нали, ще стане. И другото, което също трябва да имаме в предвид, което пастора преди малко го спомена, въпросът с прошката се оказва много ключов. Просто Бог е такъв. Той казва: аз ти давам даром всичко. Прощавам ти всичко. Няма да се обърна назад изобщо да погледна, нито ще си спомня за греховете ти. Си лаш съм. Обаче внимавай после ти какво ще правиш. Аз ти прощавам всичкият този дълг. И тази притча, ако видите в Матей 18 глава накрая, за единия слуга, на който му се прости огромен дълг, и после той на своя слуга не прости, и там е написано, нали, парични единици са написани. Аз докато работих в банката, когато имах свободно време, се хващах за Библията. Другите излизаха да пушат цигари, аз или Библията, или молитва. Защото там, като работих особено в чековата служба, през лятото просто ти пуши главата от сутрин до вечер. Обаче през зимата по-спокойно. Имах някои свободни моменти, аз си взимах Библията, взимам си един лист и почвам да разсъждавам върху Словото всеки един момент. Като трябва да се моля, ако не може в стаята, отивам в туалетната да се моля, или отивам в православната църква, или отивам в CLC книжарницата да се моля. Някъде да се моля. Използвах момента за му. Няма кафета, няма цигари, няма такива работи. Нали? Отиваш и се молиш. Добре. И тогава изчислих, нали, защото има тия паричните единици, изчислих, че на единия слуга
му е просто, на големия слуга всъщност, му е простено 666 пъти повече, отколкото той трябваше да прости на другия. Значи 666 период. Все шестици. Викам, това число ми е познато. Това ми е познато. Защото виждате, това е явно една от характеристиките на Антихриста. Милост няма да има. Милост няма да има. Където видите безмилостност, да знаете, това е Антихриста. То тук се вижда, нали? Но като видях, това е почти 1 милион пъти разлика. Значи, представи си, Бог на мене все едно ми прощава 666 лева дълг. И изведнъж ти ми дължиш на мене 1 лев. И аз след като на мен ми е простено всичко до това, идвам при теб и почвам да те тормозя за 1 лев. Абе, остави го човека, бе. Толкова ти се прости. Прощавай. Ама да, лесно е да се каже, ма виждате на практика какво се получава. Истината е, че ние сме толкова зависими от Бога, толкова много имаме нужда от Неговата прошка, че просто за наше добро е да прощаваме. Смятам, че го разбирате. Така че тук трябва да има прошка, но прошката в молитва. Не, Господи, прощавам на целия свят. Тие са в целия свят, ги оставете. Света го оставете на мира. Няма защо да му прощавате на света. Простете на тези, които са близо до вас. Защото на света лесно прощаваме, защото нищо не ни е направило. На мен е някой, който живее в Мексико, какво ми е направил? Нищо. В Венецуела никой нищо не ми е направил. Нали? В Южна Африка или в Австралия прощавам им. Нямам проблем. Обаче комшията или брата в църквата или примерно съпруга или дете или някой роднина, майка, тъща, свекърва, снаха, такива неща, там вече почват да се вият змиите. Нали? Там започват да се развитие сатаната. Точно на тия хора трябва да простиш. Тези, които не искаш да ги чуеш и да ги видиш. Тези, които са те наранили толкова много. Това се нарича прошка. И като се молиш в молитвата, трябва да им кажеш техните имена. Не целия свят. Защото ние обичаме на целия свят да прощаваме. Или пък да застанем пред църквата, брата и сестри, ако нещо съм съгрешил, простете ми. Прощаваме ти и Бог да ти прощава. Това е формално. Истинско трябва да бъде. Прошка. И това нещо трябва да стане в молитвата. И сега като се молиме, имайте го това нещо в предвид. Вие го говорете с устата си. Казвайте го. Той Бог го знае, обаче Бог го знае, но вие трябва да го кажете с устата си. Защото се казва, че със сърце вярва човек и се оправдава. Но с устата трябва да направи изповед, за да се спаси. Устата е доказателство, защото ти като го говориш, не го говориш дори само пред Бога. Докато се молиш и дяволът те слуша. И той също ползва думите ти и казва на Бога, виж какво каза. Каза ли го? Не го ли каза? Използва думите на устата ти. По думите ще бъдеш съден и по думите ще бъдеш оправдан, казва Библията. Така че е важно да се каже, не само да се мисли в молитвата. Ти правиш една духовна декларация пред духовния свят. Ангели около тебе има, демони има около тебе. Демоните се движат и очакват да отвориш врата. Влизаш в някой грях, казваш, никой не ме вижда. А един път, а втори път, а пет пъти, а 10 пъти. И тогава малко по малко вратата се отваря и влиза някой. И с един път казва, с този човек стана нещо. Различен човек стана. Агресивен стана, нервен стана, лош стана, едни думи излизат достатъчно, почва да се чуят какво става. Някой е влязал вътре и започва да работи чрез него, защото този човек е започнал да практикува грях. Не просто е паднал в грях. Едно е да паднеш. Праведни и 7 пъти да паднеш, ще стане. Обаче грешният човек е човек, който живее в греха. Това е като една свиня, която е в тинята и като едно куче, което е на бълвоча си. И за тази цел това е толкова важно. Първата част.
Виждате ли, това е една тема, дето може да ти отнеме 10-15 минути, 20, нали? В молитвата. Ако си отпуснеш сърцето. След това, като минеш, но аз дори тук ще сложа още едно нещо към покаянието, макар че това не е покаяние. Нека да го прибавя към покаянието. Това не е покаяние. Ще сложа тук греховете на предците. По бащина линия, по майчина линия. Когато човек се покае и повярва в Христос, спасява ли се? Спасява се определено. Какво общо имат греховете на майките и бащите? Трето, четвърто поколение и нататъка? Няма никакъв проблем. Никой не може да спре спасението ти, като се обърнеш към Христос. Обаче има неща, които тежат не по отношение на вечния живот, а по отношение на земния живот. Дори и докторите са го доказали, че има наследствени болести. Обаче ние в църквата понякога тия неща не ги признаваме. Че има неща, които идват по наследство. Тези неща не са неща, от които ти да се покаеш. Защото не си ги направил. Някой друг ги направил преди теб. Обаче това са неща, от които трябва да се отречеш. Примерно, баба ти била магиосница. Сега извинявай, знаете ли с колко хора сме си имали работа? Бабата магиосница или някой извършил убийство или изнасилване, правили и това оказва влияние върху потомството им? Слабости. Еди кой си пил алкохол и сина му пил алкохол и внука му пил алкохол и правнука му пил алкохол. Защо? Защото един и същи дух се движи по кръвната линия. И това нещо трябва да се спре някъде. Трябва някой да го спре това нещо. Значи това се нарича отричане. Ренаунсман. Отричане. Отричане. Е, че кого пише. Така кого написа. Отричане. От тези грехове. Аз се отричам от греховете на Христа. Благославям родителите ми. Нали? Как се казвате, предците ми по бащина линия, по майчина линия, благославям ги, майка ми, баща ми, дядовците, бабите, благославям ги тия хора. Не искам да ги упреквам за нищо. Обаче, по отношение на техните грехове, аз се отричам в името на Исус. Отричам се и го отхвърлям това нещо. Всяко вредно, всяко демонично наследство, което идва оттам, аз не го приемам. Било то клетви, било то чародейства, магии, завети може да се прави, някой може да е бил масон. В Канада имахме такъв случай с една жена, на която родителите са били масони. То се чувства като освобождението, като става, че не е наред. То просто такова тресене беше. Масони родителите, те произнасят клетви върху себе си и върху децата си, ако се откажат от това, от масонство. Какво да им се случи? Така че трябва да има отричане от тия неща и ще видите, някои ще видят проявления. Не случайно аз съм сложил такива молитви в YouTube, специално молитви за освобождение, молитви за изцеление, за разчупване на проклятия и така нататък. Хората се молят сами вкъщи и получават освобождение от тях. Както си вкъщи пада на земята, почва да излизат духове. Човека казва, освободи се, слава на Бога. Цяла нощ вика ходя в банята, вика и тролаут. Нали? Да. Така че ето това е. Отричане. Не си виновен за това, но обаче ще ви кажа едно нещо, което съм разбрал. Например, за децата ни. Вижте, и може за близки, и за родители, и така нататък, което можем също да го сложим в тази графа. Децата трябва сами да се обърнат към Христос. Родителите трябва сами да се обърнат към Христос. Те трябва да се изповядат греховете. Всичко това е така. Обаче забележете, че има на някои места в Библията, например Даниил, изповяда греховете на Израел. Каза, Господи, ние ти съгрешихме. Той ходатайства за Израел.
Казва, ние се грешихме. Значи ние можем да застанем и на наши роднини, на нашите деца, така да си каже, да ходатайсваме, да кажем, Господи, прости. Прости ни на нас, че ние ти съгрешихме с това и това, защото ние така или иначе имаме някакъв дял в това нещо. Къде не сме си свършили работата както трябва. Така че ние, така да си каже, се идентифицираме с тях и, изповядваме греха като общ грях. Аз вярвам, че това е добро. Защо и как не знам, обаче вярвам, че е по-добре да изповядаш по този начин греха, отколкото да не изповядаш. Разбирате? Така че се молиш, можеш да се молиш и за семейството. Тук, във всичките тия четири части, които ги сложих, аз в същото време направих друго подразделение. Първо, да се моля за себе си, пиша аз. Моля се за себе си. Аз. Второ, да се моля за семейството си. Трето, при мене, например, да се моля за служението. Четвърто, да се моля за работа, работата или бизнеса. Пето, като тук е служението, тук слагаш църквата. Нали? Тук слагаш молитвата за църквата. Пето, тук можеш да сложиш града и така нататък. Различни степени на молитва. Тръгване отвътре навън, защото човек по принцип е егоист. И сърцето му винаги тръгва отвътре навън. За да може молитвата ти да бъде ефективна, първо ти тръгни и влез в духа и тогава духът ще започне да се моли за другите. Значи молитвата ни често пъти тръгва от плата, той като самолет. В началото самолета стои на едно място. Ти отиваш в молитва, идваш от света. Ах! Такава е ситуацията, че просто не ти се моли, не знаеш какво да кажеш. Халелуя, слава на Бога, слава на Бога, прости ми, амин. Нали? Обаче, като тръгнеш да се молиш, постепенно набираш скорост и започваш да излиташ нагоре и нагоре. Така става в молитвата. Така че, първо, започваш да се молиш за себе си. За семейството, за служението, църквата, за работата или бизнеса, който имаш. Всичко това има значение. Града ти. Може да отидеш до държавата ти. Аз по принцип не съм привърженик на тая молитва Господи спаси целия свят. Знаете ли защо предпочитам по-тясна цел? Защото колкото е по-голяма целта, толкова повече отслабват нещата. Като си по-конкретен за по-малко нещо, по-голяма сила е. Ако удариш едно малко нещо, по-голяма сила ще има. Ако копаеш кладенец на едно място, по-голяма вероятност има да намериш вода, отколкото ако режеш по-малко земята, цялата земя отгоре е така лекичко. Така че по-добре да се концентрираме и да не се разпространяваме много надалеч. Тръгваме от себе си. Когато летиш със самолета, ти казват, ако нещо стане, нещо се пробие там и така нататък, влезе въздух вътре и не може да се диша, падат едни маски отгоре, казват, първо сложи маската на себе си и тогава на детето до себе си. Защото ако се опиташ първо на детето да сложиш, може да се задушиш, та нито ти да оживееш, нито детето. Това е принципът. Тръгни от себе си. Първо спаси себе си. Една от грешките, която много хора правят в молитва, е, че цял живот викат за своя човек. Примерно жената си, цял живот вика за мъжа си. Или цял живот вика към Бога за децата си. Или цял живот вика за, нали, за родителите си, да речем. А трябва да викаш на първо място за себе си. Защото Господи, не Господи, промени жена ми.
промени я, направи я такава и такава, или промени мъжа ми, направи го, промени децата ми, Господи, промени мене. Мене ме промени. Мене ме промени. Като те промени Господ тебе, няма да усетиш как ти ще почне да се променя около тебе. Защото твоето качество се променя. Аз ще ви дам един пример в това отношение. Примерът е следния. Ако искаш да си намериш работа, сега тя в България ситуацията е друго нещо, но въпреки всичко. Ако искаш да си намериш работа, имаш възможност да търсиш работа, да търсиш работа, да търсиш работа и да търсиш работа. Обаче имаш и друга възможност. Да работиш не върху търсене на работата, а да работиш върху себе си. Почнеш да работиш върху себе си, работиш върху себе си, работиш върху себе си и работиш върху себе си, докато станеш много добър специалист в някаква област. Област, от която има нужда. Тогава не ти ще търсиш работата, а работата ще те търси тебе. Защото ти ще си в състояние да снабдиш нужда, която друг не може да снабди или малцина ще могат да снабдят. И просто ще те търсят, за да можеш да свършиш тази работа. Виждате ли разликата? Друго ниво. Нека да ви кажа по отношение на молитвата. Ако ние в молитвата търсим първо Божието царство, ако търсим първо Божието царство, ако търсим присъствието на Бога и започнем да израстваме в молитвата, започнем да израстваме в духа, ние израстваме в сила, израстваме в характер, израстваме в откровение от Бога. И ако преди ми е отнемало една година да се моля за едно нещо да стане, когато расте вярата ми, расте помазанието, расте откровението, расте силата на Бога в живота ми, може да ми отнеме една минута. Не една година. Някой се моли една година за едно нещо. Друг за същото нещо може да се помоли една минута. Каква е разликата? Различно ниво на вяра. Затова ви казвам, растете. Ако, вижте какво се получава с Петър. Петър до такава степен е имал помазание върху себе си и присъствие на Бога, че като е ходил, дори хората на носилки около него са ставали. Той не е спрял да вика, както ние викаме, да вика, да се моли по 24 часа или по 3 денонощия, но той просто само се разхожда по пазара. Минава покрай тях и те просто стават от носилки, не от столчето. Хора, които са парализирани. До Исус само се докосват. Павел, дрехи взимат от тялото. И бесовете, без да им казва някой излез, само като видят дрехите на Павел и почват да крещят и да излизат. Това е друго ниво. И нещата стават лесни. Когато човек влезе в духа, той започва да се движи на друго ниво, започва да вижда, да върши неща, които преди не е можел да върши, други не могат да вършат. И това е достъпно за всеки един. Областта на духа е достъпна за всеки един от нас. Въпросът е, дали ние ще решим да търсим първо Божието царство и с него идват всичките останали неща. Или ще търсим всички останали неща и накрая Божието царство. Това е в наш интерес. Да го кажем по-човешки. Не по-духовно, но по-човешки. В наш интерес е. Защото искам да ви кажа, аз, това, което съм забелязал, хората имат два вида проблеми. Нали? Единият вид проблеми се наричат изпитания, които са допуснати от Бога с цел да изпита какво има в сърцето ни и да ни обучава, да растеме. Той ни изпитва и ни обучава. Това е като да речеме штангата. Това е вид изпитание. Колкото повече един спортист дига штанга, толкова по-як става. Може да кажем, а мен ми е тежка штангата. Тежка ти, ама ставаш по-як. Така че има някои трудности, които идват с цел да ни направят силни. Обаче има неща, които идват директно от Сатана, не от Бога. Те не са изпитания, те са изкушения и са атаки. И ние, за да можем да побеждаваме дявола, трябва да се облечеме в Божието оръжие, трябва да ходим в силата на духа.
И ако ходиме по този начин, вижте Псалм 91, който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Сянката, това е защитата и силата, нали? Значи, ако живееш в присъствието му, ще пребъдваш под защитата и сянката и силата му. И след това 10 стих. Няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до дома ти. Това говори за защита. Обаче, ако не си в присъствието му, няма такова обещание. Като почнат хората да питат, що на този се случи това, защо на оня се случи това, няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до душата ти. Защо? Защото той ще заповяда на ангелите си за тебе да те пасят. Понеже ти си в Негото присъствие. Във всичките ти пътища, на ръце ще те вдигат, да не и ще те носят. Мен ми харесва думата носят. Да не удариш камък, когато си. Тоест ти си носен, не можеш да удариш кръка в камък. После ще настъпиш лъв и аспид, ще стъпчеш млад лъв и змия, говори за власт на силите на Сатана, нали? Ето, виждате го това нещо. Значи, има защо да го търсим. Затова много хора казват, брат, толкова време се моля за този човек, що Господ не ми чува молитвите. Добре, ти си отдели време да се моли за човека. Няма нищо лошо в това. Ама не дей молитвата ти да бъде една молитва на оплакване от сутрин до вечер. Нека молитвата да бъде молитва на вяра. Защото обещанието в Библията не е за молитва на оплакване. Има такава молитва, отговаря Господ, както на Петър и на учениците в лодката. Господи, не те ли е грижа, че загиваме? И Господ стана, събуди се. Смъмри вълните, морето, всичко казва, бе, що сте страхливи, бе, маловец? Къде ви е вярата? Той от милост го направи, ама това не е съвършената му воля. Съвършената му воля не е само да се оплакваме, да мрънкаме и да викаме от безнадежност. Съвършената му воля е да се молим с вяра. И той го показва. Лежи си спокойно, почива си в бурята, след това става и с власт смъмря силите на врага и всичко се нарежда. Трябва да застанем и да конфронтираме врага. Аз това тук съм дописал в следващата част, която се нарича воюване. Виждате ли? Воюване. Молитвата трябва да има и воюване. Не само молба. Тук е молбата. Дай е тук. Тук обаче е Сатана. Сатана, аз идвам срещу теб. В името на Господ Исус Христос. Ти нямаш право това да го правиш. Ти знаеш, че нямаш право. Нямаш право върху дума ми. Нямаш право и му цитираш. Обещанията. Цитираш какво казва той. Нямаш право, защото е писано. Повярвай и ще се спаси. Значи, писано е. Така че ти нямаш право. И какво? И му даваш словото. Дай му словото и не се бой дали словото работи или не работи. Дявола знае, че словото работи. Ние понякога не знаем. Обаче ти му го дай словото и бъди спокоен нататък. Трябва да вземеш словото и да го говориш. И на Бога в молитвата, и на дявола. Защото той е меча на духа. Когато дойш пред Бога, Господи, ти рече. И му го казваш. Бог обича да му напомниш, кой е казал. Ти обеща. Господи, ти обеща. Тук в областта на молитвата, на молбата. Ти обеща, Господи. На дявола, дяволе, Бог каза. Писано е. Както Исус, писано е. И го атакуваш. Тук в частта духовно воюване, която е третата част. Тук конфронтираш силите на врага. Защо? Защото първо тук си се покаял, значи си отрязал миналото, няма минало вече. Тук си се молил на Бога, Бог ти отговорил. Сега тук вече кажеш, ето, стигнахме и до тебе най-сетне. Сега с тебе се оправиме. В името на Исус. Ти, който си дошъл да разрушаваш. Ти, който си дошъл да убиваш. Ти, който си дошъл да крадеш в моя дом. В моя бизнес или
в моето служение или в църквата. Вън и почваш да го гониш, и почваш да разкъсваш вериги, почваш да връзваш, почваш да развръзваш. Каквото те води Святия Дух, това е мястото на война. Това не може, това трябва да го има в молитвата, приятел. На много места го няма това, но трябва да ви кажа, това място на война е мястото, където планините се местят. Планини, казва Исус, ще мести. Мястото, където смокинята изсъхва. Смокинята изсъхва тук. Рака изсъхва. Планините от проблеми и такива работи си заминават. Нали? Това е мястото на духовното воюване. Сега, като говорим тук за духовното воюване, в първо Петро, в 5-та глава, ще забележите, че се казва, някъде около 6 стих там, се казва, че ние трябва да възложим всяка наша грижа на Бога, защото Той се грижи за нас. Нали? И после казва, бъдете будни и трезни, защото противникът ви дявола, като ревящ лъв, реве там, обикаля и търси кого да погълне, съпротивете му се на него стоящи твърди във вярата. С други думи, тук идваме до мястото, може да се върнем назад, тук, примерно тук да се върнем малко назад, нали? И да отдам своите грижи на Бога в областта на молбата. Господи, да знаеш колко ми е тежко, какъв проблем имам, какви грижи имам, не мога да се моля от моите грижи. Много хора от проблеми и грижи не могат да се молят. Но аз искам да обърнем нещата наопаки. Нека проблемите ви и грижите ви да бъдат обект на вашите молитви. Изливайте ги пред Бога. Живо Господи, направо не мога да се моля. Такъв проблем е на главата и му изплачи целият проблем. Кажи му всичко, де ти е на душата, изплачи си целият проблем. И накрая кажи, казах ти го вече, сега така или иначе не мога да се оправя с него, направо ти го оставя. Вземи го. Той това чака. Той се оправя с проблемите, които му даваме. Така че тези наши слабости, немощи, дори тук, като става въпрос за грехове, имаш грях. Ама това да криеш греха, няма да оправи нещата, няма да успееш, казвам. По-добре обсъждай греха си с Господа. Кажи му го, проблемите, слабостите. И нека тия проблеми и слабости да станат обект на молитва. Нека те да бъдат причина не да се отдалечиш от Бога, а да се приближиш при Бога и да се молиш повече и повече, докато това не се разреши. Знаете ли какво се получава? Дяволът ще съжали 300 пъти, че ви е вкарал в този грях. Защото вместо с греха да ви отдалечи, грехът ви ще стане причина да се приближите при Бога. Ти кажеш, Господи, признавам. Ето, признавам. Грях съм, знам, че нещата не са наред, знам, че това не ми е наред, обаче, Боже, не мога да се оправя. Ако ти не ми помогнеш, не мога да се оправя. Единственото, което мога да направя, е да се моля. И почваш да му се оплакваш, и почваш да му нареждаш всичките си слабости, всичките си немощи, да му ги кажеш, той точно това чака. И като започнеш да се молиш върху тях, редовно, докато в един момент ще се обърнеш, те ги няма вече. Те ги няма, защото те ще се разрешат. Така че нека нашите слабости и немощи да не бъдат причина да се отделяме от Бога, а напротив, да бъдат причина да се приближаваме при Бога. Дори и съмненията, които имате. Съмненията. В крайна сметка Бог знае, че сме хора. Дори да имаме съмнения, Той не е толкова против нашите съмнения, Той е против нашите съмнения да ни отделят от Него. А ако нашите съмнения ни приближават при Него, в един момент нашите съмнения ще се обърнат във вяра. Не може в присъствието на Бога не може да устои неверие, не може да устои съмнение, нищо такова. Не може да устои дълго време. Ще си отиде в един момент. Надявам се, че ме разбирате просто така, че идваме тук до мястото на воюване и тук трябва просто да сте категорични. Трябва да имате в предвид, че трябва да намразите дявола,
трябва да намразите греха, трябва да намразите болестите, трябва да намразите робството, трябва да намразите дори тия неща, които са ви приятни. Нали, като грехчета, които са ви приятни. Трябва да ги намразите. И тук да воювате с тях. Война. И след това, като минеме, нали, тази битка, тази война, трябва да ви кажа, че започва да се чувства вече в един момент, започва да се чувства освобождаване в духовния климат. Вие ще го посетите. Просто някакво движение става в духа, нещо се случва вече. Като минеш това, тогава идваш до изповед на вяра или изповед на Словото. Вече или по друг начин казано, може да го наречеме благодарение. Благодарение. Благодарение или хвала, може да го наречеш също. Но аз го наричам изповед на вяра или изповед на Словото. Накрая казвам, след като всичкото това е минало. Господи, благодаря ти. Аз ти благодаря за всичко, което ти направи вече по време на тая молитва. Аз ти благодаря за тази победа, която ти даде по време на тая молитва. И сега искам да обявя някои неща в духа. Изимам Божието Слово като меч и казвам: по-велик е този, който е в мен, от оне, който е в света. Даже ако трябваше да стана пред огледало. По-велик е този, който е в теб, от този, който е в света. Кой мен? По-велик е този, който е в теб, от оне, който е в света. Почваш да изповядваш с вяра Божието Слово. За това се яви Божият Син, да разруши делата на дявола в моето семейство. Аз ти благодаря за това, Господи. Аз побеждавам дявола чрез кръвта на Агнето и чрез словото на моето свидетелство. И само като го казваш и чувстваш как кураж идва в тебе, как се изпълваш с нещо, разбираш ли? Почваш да използваш словото. Бог ми е дал власт да настъпвам на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо по никакъв начин няма да ме повреди. И ти започваш да изповядваш Словото и благодаря ти, Боже, че си ми го дал това нещо. Аз го вярвам, аз го приемам, аз ти благодаря и ти благодаря, че по време на тая молитва имаме победа над силите на мрак. Аз ти благодаря, че дори по време на тая молитва имам отговори на молитвата си. Благодаря ти. Той микрофон свърши нещо. Батерията си го, да. Аз ти благодаря, Боже. Да, предполагам, че не е спрял токът, ама? Не. Молба, воюване, изповед. Вижте ли, аз ви го обясних, сега след това ще го упражним. И както казах тук, всяко едно от тия неща започваме от себе си, семейството и така нататък. Служението, църквата, работата и расте. Расте кръга, докъдето порасне. Докъдето Святия Дух ни води. Дай го, да. Дай го, този мен не ми пречи, че е с кабел. А толкова съм служил с кабели. Благодаря. Така че, минаваме през тия 4 стъпки и накрая изповед на вяра с благодарение, с хвала, слава на Тебе, Господи, приключихме молитвата и тръгваме. Обаче искам да ви кажа, че като тръгваме след тая молитва, значи по пътищата ти ангели има. Ако има някоя клопка, те дигат, как казваш, и те носят на ръце, да не удариш от камък ногата си. Няма клопките, тия неща. Ти вървиш, той ще падне, он ще падне, както казва, 1000 ще паднат от страната ти, 10 000 до десницата ти, но до теб няма да дойдеш, защото ти ходиш в присъствието на Бога. Хората казват, защо тук се случва така, там се случва онака, а пак тук не се случва така. Защото има някаква причина. Около Елисей, що не се случваха така нещата? Защото около него имаше огнена армия. Тая огнена армия се задвижва чрез молитвата. И тук е много важно да отбележа тази комбинация. Ето аз даже ще ви покажа още един квадрат тук ще направя. Само че това не пише много добре. Други, ако можеш да бъде тук. Добре, е така. Въпреки всичко, аз ще си пиша пък. Значи от Господа
от Господа идва. Да засиля. Засиля. Значи, тук имаме следното нещо. От Бога идват две неща, така да кажа. От Бога. Ехото може да махнете, ако обичате. Едното е Божието Слово и другото е Светия Дух. Две личности. Божието Слово и Светия Дух. Божието Слово дошло в плът Исус. Божието Слово дошло под формата на книга Библията. Значи Исус и Библията са едно. Исус е Словото в плът, Библията е Словото на книга. Отношението ни към Библията е отношението към Исус. Днес Исус е в небесни места, седнал на трона отдясно на Отца. Библията е тук. Значи имайте в предвид, даже сега четох 55-та глава, докато се молихме тук. Добре съм. Махна ли се ехото или не? Нищо, ще се оправим и така, ако не стана. Божието Слово е точка на контакт между нас и небето. Бог изпраща Словото си. Грехът е точка на контакт между нас и дявола. А Словото на Бога е точка на контакт между нас и небето. Така че, ако искаш да си в контакт с небето, трябва да си в контакт с Словото на Бога. Това е абсолютно небесно нещо. Словото на Бога е от небесата. И Духът на Бога. Винаги Духът и Словото трябва да върват заедно. Никога да не са отделно. Ако вземем само Словото без Духа, няма живот. Защото Духът е който дава живот. Ако вземем Духът без Словото, пак не става. Винаги Духът и Словото действат заедно. Защото Отец е бащата и Той има две ръце. Едната е Духа, другата е Словото. Или Отец е бащата, който говори Словото. Думите са Исус, а Дъхът е Светия Дух. Така че не може без дъх, не може и без думи. Трябва да върви заедно. И така, Духът и Словото идват от небето. Обаче тук от земята ние отговаряме на Словото, отговаряме с какво? С вяра или с неверие. Зависи с какво ще отговорим. Правилният начин да отговориш на Словото е вяра. И отговора на Духа е молитвата. Ето, толкова прости неща, ако ги правиме, ще е фарчим. Значи, на Словото как отговаряш? С вяра. За да може Словото да стане вяра в сърцето ти, има нужда от едно важно нещо. Разсъждение върху Словото, размишление върху Словото. Размишлението върху Словото носи вяра. Не просто заучаването на Исус. Заучаването на Исус е добро, но не достатъчно. Разсъждението върху Словото, казва Исус на Диев 1.9, денем и нощем да разсъждаваме върху Словото. Така че Словото, като разсъждаваме върху Него, докарва вяра. Духът е дух на благодат и моление. Значи Духът ни води към молитва. И накрая, какво трябва да правим ние? Нашата роля е да обединиме Словото, да кажем така, Словото, Духът, вярата и молитвата. И аз би го казал по най-простия начин. Молитвата ви да бъде пълна със Слово. И Словото ви да бъде пълно с молитва. Ето, това ако го правите, непобедими ставате. Молитвата ви да бъде пълна със Слово. Молиш се как върху Словото. Постоянно Слово, молитва. Не молитва върху проблемите само, а молитва върху Словото. Нали? И Словото ти да бъде пълно с молитва. Например, днес ще ви дам пример. Едно просто нещо.
в Деяния на апостолите 15:28 се казва, казват, видя се добре на Святия Дух и на нас. Да не ви налагаме никаква друга тегота. И аз го гледам това нещо, викам, слава на Бога, видя се добре на Святия Дух и на нас. Представете ли си как говорят апостолите? Знае какво му се е видяло добре на Святия Дух. И викате ми, той на нас не се видя добре. Ами то къде, какво друго да ти се види? Като Святия Дух го вижда за добре, естествено, че и ти ще го види за добре. Видя се добре на Святия Дух и на нас. И от този стих можеш една молитва да направиш. И се молиш 5-10 минути с тази молитва. Каква молитва може да се направи? Господи, дай ми откровение, за да знам какво ти се вижда добро. Дай ми откровение, да знам какво ти се вижда за добро. Дай ми откровение, да знам какво ти се вижда за добро. Нали? Говори ми, показвай ми, учи ме, да знам какво ти се вижда за добро. Ето ти молитва върху този стих. Можеш да си отделиш 5-10 минути да се молиш върху това нещо. И това нещо не остава без отговор. Ти се молиш да разбираш Божията воля според този стих. Разбираш? Малка молитва. Ще кажеш малка молитва. Малка молитва, обаче, ако ти пребъдваш в Словото и пребъдваш в молитвата, живот в Словото и молитвата, независимо къде си, дали си в автобуса, дали си на работното място, в къщи, на мивката, където и да си, ти можеш да вземаш такива малки частици от Божието Слово, трохички, и да преживяш. Започваш да растеш в Духа. Така. Така че, вземете и смесете Словото и молитвата да бъдат смесени, получава се една прекрасна смес. Така. И сега вече започваме с молитвата. Може би дълго говорих, но...